Здравейте! Този урок е на тема застрашаване на природата. Голяма част от унищожаването на природата се дължи на дейността на хората. Например, чрез пожари, предизвикани по невнимание, изсичане на горите, застрояване с селища и изграждане на пътища. Друга опасност за природата и видовете в нея представляват природните бедствия като наводнения, бури и земетресения. Поради тези заплахи много от животинските и растителните видове са застрашени от изчезване. Рядко се срещат или са напълно изчезнали. Затова е създадена Червената книга на България. В нея са събрани всички застрашени животински и растителни видове. В Червената книга също са посочени всички защитени паркове в нашата страна. Това са места, в които се намират застрашени и редки животински и растителни видове. Когато се посещават защитени паркове, трябва да се спазват някои правила. Да не се оставят отпадъци, да не се късат растения, да не се секат дървета, да не се пали огън и да не се ловува. Хората разбират значението на природата. Това е причината да има много празници, свързани с нея. Някои от тях са 22 април – Денят на Земята, 5 юни – Световният ден за опазване на околната среда, 22 март – Денят на водата и 1 април – Международният ден на птиците. Всеки ден трябва да се стремим да опазваме нашата природа, защото тя е най-голямото ни национално богатство. Ако ви харесва да учите с Академико, абонирайте се за канала и гледайте още видеоуроци!